Направете клип около 1 минута, не по 5, 20 или 30 секунди, моля ви. Ами... Добре. Така. За кой ще говорим? Wait. Ами, за какво ще говорим? Патриция на топа. И преди малко прилича на крава. Приличаш на... Крокодил. Моля ви се, искам да ви кажа. Моля ви, много ли им само? Оня ден я поглеждам и първо тя ме пита: Пати, приличам на ли крокодил? И аз викам: не, не прилича. По време поглеждам, гледа се в гледат поред. Обичкам. Миришеш. Мириша! Възикам се. Ами... Ти пък имаш господин Гратов. Това не беше смешно.